Денят започва на 3 март, националния празник на България. Добро утро, уважаеми зрители, и честит празник! 143 години изминаха от подписването на Сан-Стефанския мирен договор, сложил край на войната, довело до освобождението на страната ни от османско владичество. Години, в които припомняме славните събития на онова време, на онази борба. Прекланяме се пред саможертвата на знайните ни и незнайни герои и празнуваме правото, заслужено от нас самит. Правото да се наричаме свободни. Аз съм Христина Христова и днес заедно с репортерите Иво Никодимов, Татяна Йорданова, Десислава Петкова, Николай Минков, Мариела Дончева и Даниела Димитрова ще ви покажем най-интересното участвания в страната. Ще ви разкажем за 3 март с нашите гости тук в студиото. Редактор на предаването днес е Надя Томова. И без да губим повече време, сега за кратко да се пренесем там, на връх Шипка, мястото, символ на свободата. Там днес са Иво Никодимов и Татяна Йорданова. Татяна, първо към теб. Добро утро. Добро утро, честит празник и на теб и на всички наши зрители. Наистина, ако празника си има сърце, то това е Шипка. Тук от ранни зори можем да кажем, че има опашки. Така като гледаме регистрациите на колите, те са от цяла България, от Плевен, от Шумен, от Благоевград, наистина от всички краища на страната. Малко по-късно очакваме тук да дойдат и официалните държавни лица. Ще сме тук, за да ви направим съпричастни към днешния празник и всеки, който не е имал възможност да дойде, да се зарадва, като ни гледа на малкия екран. Благодаря ти, Татяна, и към теб, и към Иво Никодимов малко по-късно в предаването. А в подножието на връх Шипка е църквата Свето Рождество Христово, също с интересна история от самото изграждане на храма. Но за това днес ще ни разкаже и Деси Петкова, която ще ни каже как изобщо да стигнем до връх Шипка. Деси, добро утро! Добро утро и честит празник. Засилен е трафикът към Шипка. Както виждате, тук има полицейски автомобили, които насочват пътуващите. Движението до 13 часа е еднопосочно от град Казанлък и град Габрово към връх Шипка. А след 13 часа също ще бъде еднопосочно от връх Шипка в посока Габрово и Казанлък. В последния час от тук, от прохода Шипка, са преминали около 200 автомобила към върха. А на всеки водач на автомобил полицията раздава ето тези брошури, в които им напомня, че когато има струпване на много хора и не може да бъде спазена дистанцията, задължително те трябва да бъдат с предпазни маски. А ние след малко ще се отправим към храм паметник Рождество Христово, където Старозагорския митрополит ще услужи благодарствен молебен. Благодаря ти, Деси. Бъдете предпазливи в днешните празнични чествания, така или иначе трябва да се спазват и пандемичните мерки. А както разбрахте, те не са никак непознати, а и си предвидете малко повече време, ако трябва да пътувате към връх Шипка. Нямаше създадена специална организация, така или иначе горе ще има и днес много хора, така че подгответе се за това, въпреки мразовитото време. Чествания, разбира се, ще има и в Габрово. Мариела Дончева е нашия човек там, която ще ни разкаже всичко, което габровци днес ще направят за празника. Малко по-късно, разбира се, и с още подробности. Мариела, добро утро и честит празник! Добро утро и честит празник от центъра на град Габрово. Честваният тук започват около 9.30 часа. В храма Успение на Пресвета Богородица ще бъде отслужена панахида в памет на загиналите за свободата на България. По-късно тук на площада пред общината ще бъде тържествено издигнат и националния флаг. Очакваме по време на този ритуал тук да пристигне и председателят на Народното събрание Цвета Караянчева. А до края на предаването сме ви подготвили още интересни теми и събеседници, така че гледайте ни. Благодаря ти, Мирела. След малко отново се връщаме към теб. И днес, разбира се, Плевен е другата ни важна точка за тържествата за 3 март. Даниела Димитрова ще ни покаже всичко интересно от Плевен и плевенската панорама. Добро утро, Даниела. Честит празник! Добро утро и честит празник! Плевенската панорама е издигната върху бойното поле. Тук са се водили едни от най-епичните, най-ожесточените и продължителни битки в руско-турската освободителна война.
В четирите зали на панорамата с помощта на визуалното изкуство оживяват победи и поражения. Ние се намираме в диорамната зала, където всъщност виждаме 17-метрово платно, върху което е изобразена последната битка за Плевен в долината на река Вит. Датата е 10 декември 1877 година, когато градът е освободен след 5-месечна обсада. Руснаците успяват да отблъснат османските войници през реката, а в сраженията е ранен самия Осман паша, който предава сабята си на генерал Ганицки и по този начин признава своето поражение. След броени минути с оператора Пламен Андреев ще ви покажем в панорамната зала самия ход на битките, третия штурм за Плевен, а от историка Галин Димитров ще научим. Всичко това след малко отново от Даниела Димитрова. Сега отново се връщаме на връх Шипка. Иво Никодимов днес следи всичко, което се случва на историческия връх. Иво, добро утро! Добро утро, Христина. Ние се намираме вътре в самия паметник на историческия връх Шипка. Тук официалните тържества са отменени заради пандемичната установка, но както и Татяна малко по-рано ви каза, много хора идват към върха, защото по традиция ще дойдат да отдадат почет на загиналите за свободата на България. Очакваме тук да пристигне председателя на парламента Цвета Караянчева. Тук ще дойде и президентът Румен Радев. По традиция държавния глава ще положи венци в памет на загиналите за свободата на България. Ще държи слово и пред дошлите хора тук на паметника. Така че времето до обяд тук ще бъде изпълнено наистина с много емоции и много събития по повод 143 години от подписването на Сан-Стефанският мирен договор. Договор, който дава, освобождава България от османското робство и поставя началото на третата българска държава. Благодаря ти, Иво. Само след минутка отново към теб. Сега следвате новините по света и у нас с Румен Йовчев. Останете с нас до 9. Днес деня започва е изцяло посветен на празника 3 март. Картини и истории от националния ни празник 3 март. Един различен поглед към празника ви обещавам в днешното издание на Деня започва. С помощта на нашите репортери, разбира се. Отново сега към Иво Никодимов, който е на историческия връх Шипка. Здравей, Иво! Добро утро и честит празник отново, Христина. Тук съм с госпожа Миланова, която вече повече от 3 десетилетия работи тук в парк-музей Шипка Бузлуджа. Вижда всеки ден хората, които идват на Шипка, независимо от това какво е времето. В пек, в студ, дори в такъв ураганен, почти ураганен вятър, какъвто има в момента. Преди малко казаха, че температурата е минус 3 градуса, но от вятъра ние усещаме като че ли тук като минус 20. Но Шипка в символ на какво се превърна? Какво виждате в очите на хората, които всеки ден срещате и идват тук? Шипка, освен географски връх, се е превърнала в символ на българското достоинство, българската чест, а пък през последните десетилетия на българската памет. Защото тук ежедневно, независимо от времето, независимо от условията, идват непрекъснато стотици българи, млади, стари, пеленачета водят дори, и всички пристъпват с вълнение към този връх, защото знаят, че Шипка е израз на нашето самосъзнание, достоинство. Тук опълченците са показали своята храброст, доказали са всъщност на света, че ние българите сме достойни за нашето освобождение. И много ми се иска да припомня думите на Симеон Радев, който казва за българските опълченци, че ако не бяха те, ние щяхме да приемаме руснаците като благодетели. С участието на българското опълчение във войната, казва той, ние се превърнахме в техни сподвижници. И че свобода, спусната отгоре, всъщност не е свобода. За да бъде истинска тя, ние трябва да се издигнем до нея.
и може би е символ на това, че всъщност опълченците се издигнаха до тази свобода именно тук, на този връх. Какво е обаче се съхранява тук? Малко хора успяват да влязат, да видят това оръдие, например, какво е? Това всъщност не е оръдие, а е картечница. Това е първообраз на съвременните картечници. Това е американска картечница Гатлинг, многоцевно оръжие от епохата. Било е на въоръжение в руската армия. Така че това са автентични експонати от въоръжението на руската армия по това време. Тоест от самата руско-турска освободителна война. А тези боеприпаси всъщност, те какви са? За какво са ползвани? Да, това са боеприпаси за 24 фунтови оръдия. Много от тези снаряди са намерени тук по върха, по прохода, по време на разкопки, пък и не само. Дори до ден днешен се натъкваме на подобни снаряди. Тоест, историята е оставила своите белези по земите, описани не само от Иван Вазов. Връх Шипка е осеян с подобни находки, с снаряди, с кости и кървав мъх, както казва Иван Вазов. Това не е метафора, това е истина, защото лично аз, макар че непрекъснато идвам тук, винаги с вълнение изкачвам върха, защото знам какво се е случило. Това е сакрално място за нас, българите. И съм убедена, виждам го в очите на хората, че и те го знаят. Опълченците на Шипка можем да кажем, че е история в стихотворна форма. Не е в никакъв случай стихотворение метафора. В никакъв случай. Това е едно изключително точно предаване на фактите. И само народен поет като Иван Вазов би могъл да напише тази ода. Ами, добре, благодаря ви много, Христина. Виждаш колко много история, дори събрана на съвсем малко място, може да се докосне човек тук. Защото наистина Шипка е символът на българската свобода. Онова, което обаче ни казва, че трябва да бъдем достойни, че свободата е нещо, което се отстоява всеки ден. Абсолютно си прав, Иво, за това именно Шипка е събирателният образ, който винаги на 3 март някак си ни обединява и в дори мразовитата сутрин, каквато е и днешната, сме сигурни, че и тази година хиляди ще се изкачат до върха и ще покажат своята почет и признание към загиналите ни герои. Татяна Йорданова ще ни покаже тази атмосфера до върха. Здравей, Татяна, отново и честит празник! Здравей, честит празник, честити на теб и на нашите зрители. Трябва да ти кажа, Христи, че ние бяхме тук, посрещнахме тук изгрева, но още преди ние да дойдем, вече виждахме, че има хора, които идват тук. И едни от първите дошли тук е и Костадинка. Сега тя ще ни каже, откъде пътувахте, от колко време пътувахте, стигнете до тук? Горе-долу 6 часа пътувахме от село Кайнаржа, община Кайнаржа, област Силистра. Как решихте да дойдете? Просто мигновено го решихме. Стояхме в центъра и си казахме защо да не отидем, качихме се в колата и тръгнахме. Обаче виждам, че сте много подготвени. Съзнаме вашите приятели, които са малко по-срамежливи, пък са с носи. Защо така решихте? Просто мигновено го решихме на момента. Всичките сме спонтанни. Да. И веднага на момента го направихме. Какво мислиш ти? Ти си, казвам, и на 24 години. Сред младите хора патриотизма според тебе как трябва да се проявява? На такива дни... На такива дни мисля, че не трябва само във Фейсбук да се изявяваме, а може и да имаме глас. Няма значение, че сме малки и ние също имаме голям глас. Да. В колко часа дойдохте и кога? До кога смятате да останете тук? Мислям до последно да останем. В 6:30 бяхме вече тук и тръгнахме леко по леко нагоре да видим Шипка. Не ви притеснява това, че всъщност няма планирана програма за разлика от друга година? Не, не притеснява. Все пак не можем и ние да си я направим. Чудесно. Добре, малко по-късно ще се включим от тук, за да кажем и какво ще се случва в Шипка, в центъра на Шипка и ще ви дадем малко повече информация за това.
Абсолютно очаквано. Наистина и днес много хора със сигурност ще изкачат стъпалата до връх Шипка. Както вече казахме, това е традиция, независимо от метеорологичните условия. Виждате, че в този час вече има хора на върха. Малко по-късно са и официалните церемонии. Всичко важно ще видите в ефира на деня започва, а и след това в предаването специално посветено на 3 март. Сега обаче се прехвърляме в Габрово. Мирела Дончева следи всичко, което се случва там, празниците в града. Мирела, добро утро и честит празник! Добро утро! Добро утро и честит празник от центъра на град Габрово. Тук града все още се събужда, но в този ранен час аз съм с едни от най-младите и родолюбиви жители на град Габрово. Виждате ги, те са на различна възраст и сега ще ви се представят. Кажи ни ти първо как се казваш. Аз съм Нора Стоянова от град Габрово. С тези млади жители на град Габрово честитим заедно празника на всички българи и само след минути те ще ви поздравят всички зрители на БНТ. Кажи ни първо обаче ти какво знаеш за тази дата, какво се е случило? Ами аз знам за 3 март, че тогава се е освободила България от турското робство. Имаш ли си твой любим герой? Христо Ботев. Нека да попитаме сега и другите деца, които толкова рано приеха моята покана да дойдат тук и да ни разкажат какво знаят за празника 3 март. Те помоля първо да се представиш. Аз съм Емануил Едгар и знам за 3 март, че е национален празник на България и тогава България се освобождава от турско робство. Вие всички сте си подготвили стихотворения. Това е така малкия ни участник, Косара. Здравей! Кажи ни ти какво знаеш за 3 март? Знам, че 3 март е празник по случай освобождението на България. Ти си подготвила едно стихотворение, което искаш да кажеш сега на живо на нашите зрители. Заповядай ти си. Кое стихотворение щеше да ни кажеш? За Васил Левски. Слушаме те. Отново Левски от портрета, мигали с погледа спокоен. И аз дочувам пак завета да бъда българин достоен. Аз знам, че борил се е смело и пръскал светлина в тамата. Поклон пред светлото чудело, апостолен на свободата. Браво! Това е 6-годишната Косара. А сега се обръщам и към другите деца, които също искат така да ви поздравят с по едно стихотворение. Давай ти си! 3 март, чакам празник, свята дата. 3 март, ден рожден на свободата. 3 март, мир народа ни добрува. 3 март, днес България празнува. Прекрасни габровски деца! Хайде на финала да чуем и твоето стихотворение, за което ти си репетирал доста време. 3 март, чака празник, свята дата. 3 март, ден рожден на свободата. 3 март, в мир народът ни добрува. 3 март, днес България празнува. Браво на тези чудесни, прекрасни габровски деца. Знаете обаче и от колегите, които са навръх Шипка, от рано тази сутрин хиляди българи се отправят към върха, към паметника на свободата, за да отдадат своята почит към всички, които са дали живота си за това днес да се наричаме свободни и независими. Тук в центъра на Габрово е господин Иван Постпомпиров, който ще ни разкаже малко повече за историята около построяването на паметника на свободата. Добро утро и честит празник и на вас! Добро утро, честит празник на всички! Идеята за въздигане на паметник на връх Свети Никола възниква още на учредителното събрание в Велико Търново през 1879 година. Като първоначално идеята дори е била той да бъде в Търново, но
Пенчо Славейков и Васил Берон предлагат това да бъде на най-високия връх, така че да се вижда от всички страни, от всички части на България. Колко време се е строил паметника? Ами паметника се е строил в продължително време, тъй като той се започва 20-те години, към края на 20-те години. Събират се средства междувременно около... Те се събират средствата от идеята за неговото възникване, дават средства различни, източници са различни, включително и държавата, фирми, отделни граждани. През 20-те години как се случва градежа, пренасенето на тухлите, на материалите до върха? Строежът е бил изключително труден и дори първият майстор, който започва да го строи, се отказва. Тогава е бил нает Пеньо Атанасов, Бомбето, който с големи усилия, при много тежки условия, успява да довърши градежа. Той паметника е прият през, от специална комисия през 1934 година. Август месец е открит с всенародни тържества. Цялото правителство, цар Борис III, нали, духовни лица и някъде около 50-60 хиляди души има на откриването на самия паметник. И наистина паметника остава символът, пред който на днешната дата, а и не само, всички се прекланяме, поднасяме своите цветя и на признателност към всички хора, които, както вече казахме, са дали живота си, за да се наричаме свободни днес. Това е атмосферата от Габрово. Честванията тук започват около 9:30. Ще бъде отслужена панахида в памет на всички загинали в църквата Успение на Пресвета Богородица. А след това с тържествен ритуал тук на център на града ще бъде издигнат националният трибагреник. Очаква се председател на Народното събрание Цвета Караянчева да се присъедини към тържествата тук. Благодаря ти, Мирела. И тъй като говорите за паметника, на него самия са изписани и местата, където се водят едни от най-тежките и ключови битки в руско-турската освободителна война. Пренасяме се сега именно там, в Плевен, където са се водили едни от най-кръвоприлитните битки. Даниела Димитрова ще ни разходи в панорамата Плевенската епопея, която 43 години разказва за подвига на руските войници и българските опълченци. Добро утро отново, Даниела. Честит празник! Добро утро и честит празник! Вече сме в панорамната зала на Плевенската епопея, която е продължила 5 месеца. Победите и пораженията оживяват върху картина, която е без начало и без край. Лененото платно е с внушителните 115 метра. Има само един шеф, който дори не се забелязва, а в подножието е пресъздадена атмосферата в окопите по време на драматичните събития за третия штурм Плевен. Повече за него сега ще ни разкаже историкът Галин Димитров. Добро утро, господин Димитров, и честит 3 март. Добро утро, честит 3 март на вас и на вашите телевизионни зрители. Кажете, кой е най-значимият момент от сраженията, запечатан на това платно? Намираме се в панорамна зала. Пред нас е Плевен. Така е изглеждал по време на войната. Наброява 17 000 жители, 10 000 от които българи, останалите 7 смесено население. Третият штурм за Плевен е насрочен за 11 септември 1877 година. Боеве се водят на изток от града, край село Гривица. Там се сражава 35 000 румънска армия и два руски полка. Сега наблюдаваме, предполагам, от турската позиция какво се е случвало. Да, ние сме на турските позиции между две укрепления, редута Исаага и Кованлък. Те са стратегическа цел на отряда на генерал Скобелев, който започва атаката от третия гребен на зелените възвишения. Хълма пред нас, малко под хоризонта. Долината пред нас е наречена мъртвата поради факта, че за 30 часа отряда на генерал Скобелев дава жертви 6500 войници и офицери. От тогава носи и това печално, трагично име. Вече виждаме и самия генерал Скобелев тук върху белия кон. Операторът Пламен Андреев сега ще ни го покаже. Действително това е и най-вълнуващия момент, в който генерал Скобелев, когато е вкарал и последните резерви в боя,
сам решава да даде личен пример, повежда нова атака, отстъпващите, дори част от ранените, са увлечени в нова атака и 10 минути след момента представен на платното, скобелевци превземат редута Ковалак. 16 часа и 30 минути. Знаем, че генерал Скобелев е успял да удържи 30 часа атаките на османските войници и е очаквал подкрепление. То обаче не идва. Защо? Безспорно, генерал Скобелев на този участък има успех и с превземането на тези две турски укрепления победата при Плевен е била на крачка. Но руското командване не оценява правилно стратегическия успех, постигнат на тази позиция, и поради факта, че на другите два участъка няма успех, те отказват да изпратят подкрепление. И отчитат го като тактическа грешка, предполагам. Да, това е една от многото грешки, допускани не само от руското, но и от турското командване. В Плевенската епопея обаче други двама военни гении си дават кървава среща. Това са генерал Тотлебен и Осман Паша. И двамата са амбициозни, и двамата са рамо до рамо до своите войници. Давали са им личен пример. Има ли обаче нещо премълчано, нещо, което не можем да прочетем в учебниците по история за тези двама големи мъже? Един от най-често задаваните въпроси тук в Панорама Плевенска епопея е дали генерал Тотлебен и Осман Паша са се познавали, дали са учили заедно в Париж във военна академия. И дали са играли шах. Да, и кой е победил. Да. Всъщност това е една легенда и тя тръгва от художествен разказ, публикуван 1962 година, Бентът на Тотлебен, а истината е съвсем различна. Факти, потвърждаващи това, са биографията на генерал Тотлебен и биографията на Осман Паша. Никъде този факт не се споменава, а той е достатъчно интересен, за да бъде подминат. Също много важен... Знаем и за едно писмо до съпругата на генерал Тотлебен. Срещата на генерал Тотлебен с Осман Паша става в деня на падането на Плевен, 10 декември. Между тях се води кратък разговор. И когато в последствие генерал Тотлебен записва в дневника си и пише на съпругата си писмо, той никъде не отбелязва този факт. Той описва Осман Паша като непознат за него човек. А с какво е била въоръжена всъщност руската армия? И всъщност сега виждам, че ще ни покажете някаква модерна за времето си пушка. Да, това е най-модерната пушка, използвана в руската армия, Бердана 2. Оръжеен конструктор на тази пушка е Хирам Бердан, американски офицер. Първоначално тя е произвеждана за руската армия в Англия. Впоследствие, малко преди войната, когато руските оръжейни заводи настройват своите мощности, започва да се произвежда и там. Тя има революционен за времето си цилиндрично плъзгащ се затвор с... Ето тези движения. Войника вече зарежда патрона и пушката е готова за изстрел. Тази пушка е произвеждана в пехотен, драгунски, кавалерийски и казашки вариант. Добре, а можем ли да кажем, че победата над Плевен всъщност е предвестник на свободата? Да, победата на Плевен е действително предвестник на свободата. Въодушевлението в Европа е много голямо. Как са се поздравявали след победата в Европа? Да, това е интересен факт. В някои градове са се приветствали по улиците с поздравяванте с Плевен. Всъщност убеждението, че това е началото на края на армията на Османската империя, е било всеобщо. Потвърждение на това е факта, че веднага след падането на Плевен, Османската империя, чрез своя дипломат в Берлин, връчва нота, молба за Германия да посредничи за спиране на военните действия. Тъй като Германия към този момент решава да запази неутралитет, портата е информирана, че ако желае да се сключи такова примирие, тя трябва да се обърне към главнокомандващия на руската армия. И действително с военния министър Илф Паша изпраща такава телеграма. Благодаря ви за историческата разходка, която направихме заедно специално за зрителите на БНТ. И нещо любопитно, панорамата в Плевен очаква своя 9-милионен посетител. Това е за сега.
Благодаря ти, Даниела. Обещахме на нашите зрители да погледнем към 3 март от различни гледни точки. Днес предаването е изцяло посветено на националния празник. След минутка продължаваме с още сюжети. Атмосферата на празника 3 март по места, там където все пак днес ще има организирани събития, както интересни разговори в студиото, това предстои в предаването днес до 9. С първият разговор ще продължим след малко. Тук вече са Калин Радулов, учител, ментор и предприемач. И какво ли още не е? Добро утро, честит празник! Добро утро, честит празник! И Станислав Трифонов, известен със своя артистичен псевдоним Насимо, стрит-арт художник. Добро утро, честит празник! Добро утро, честит празник! Ще говорим с вас за 3 март извън клишето, но само след секунда, защото сега на нашите зрители искам да предложа още един сюжет, още една история за днешния ден. 2021 година е годината на Раковски. Знаете, навършват се 200 години от рождението на идеолога, организатора и ръководителя на Националното освободителното движение в България и 40 години от изграждането на пантеона на революционера в родния му град. Вижте. Георги Стойков Раковски е роден в Котел. Детските му години преминават в родния му град. През целия си живот Раковски е отдаден на революцията. Създава първата българска легия, съставя 3 плана за българското освобождение. Владеел е няколко езика и е бил високо образован. Той става един от родоначалниците на българската етнографска наука и на събирането на фолклорни и етнографски сведения за българския народ. През годините революционера Раковски работи като адвокат, развива бизнес, откупува събирането на данъци, пише поеми, сформира първата българска воинска единица. Той е на практика и първият български разузнавач. Успява да бъде назначен за главен преводач на турската Дунавска армия, като използва получения поза да създава нови ядра на съпротивителното движение и да снабдява с руси с разузнавателни сведения. През краткия си живот се умява да издаде 4 вестника. Раковски умира на 46 години от туберкулоза в емиграция през 1867 година. Погребан е в Букурещ. 18 години по-късно Русенското опълченско дружество изпълнява завета му и пренася в специално ковчеже тленните останки в България. Най-напред те са се съхранявани в църквата Света Неделя в София. По-късно през 1942 година Котленци, поради настояванията на Котленци, тленните останки на техният знаменит съгражданин са принесени в родния му град. По това време в Котел вече има издигнат паметник на Раковски. Близо 40 години тленните останки се съхраняват в дървен саркофаг в Котленската църква Свети апостоли Петър и Павел. До 1981 година, когато е изграден мемориален комплекс с експозиция Котленски възрожденци и пантеон на Раковски. Последните му останки са положени, за да намерят последен покой в пантеона под Брабоне саркофаг. 200 години след рождението на Раковски в музейната експозиция могат да се видят снимки, картини, документи, личното му кафениче, речникът, който е съставил и бележник с народни рецепти за лекуване на болести. А поколения котленци изпитват гордост от делото на своя именит съгражданин. Раковски е най-големият възрожденец в Котленския район. Раковски е най-голяма личност, за мен е един символ не само за нашия град. Това е и за цяла България, и за почти цяла Европа. Раковски е за Котел, най-големия патриот. За мен Раковски е гордост. И Котел е дал много борци за свобода, но най-вече Раковски. Трябва да се върви по неговия път. През цялата 2021 година в 8 български града се организират различни събития в памет на подвига на идеолога на национално-освободителното движение в България. Още сюжети от страната, които сами по себе си разказват за днешния празник след малко. А сега към разговора, в който надявам се заедно с моите гости да не кажем нито едно клише за 3 март, но да говорим за празника наистина искрено, така както ние го усещаме и както може би много други българи в днешния ден. Казах ви вече, тук е Калина Радулов, учител, преподавател в училище и предприемач и стрит-арт художника Насимо. Здравейте отново и на двама ви. Нека да започнем от неклиширения въпрос, но важен. Какво за вас е 3 март? 3 март е символ на обединението. Не е толкова важна историческата дата, колкото че всеки един народ има нужда от някаква точка да ги обедини. Ние като народ през доста неща сме преживели и даже може да се спори до каква степен въобще сме хомогенни
исторически, но факт е, че сме се обединили и около езика, и около културата си, историята си. 3 март е просто символът на всичко това и повод да се чувстваме горди с това, кои сме, откъде сме дошли, но и повод да помислим на къде отиваме и при това заедно. Такъв празник ли е 3 март? За това ли е нашия национален празник? За мен също 3 март ни напомня за това кои сме ние и каква история имаме, какви истински герои е имала България и се надявам, нали, че напомняйки се за тях, поне някой човек ще се опита да приложи техния пример в живота си. И също си мисля, че 3 март, нали, това е ден, в който също да се замислим и да се запитаме дали наистина сме свободни. Дали? Как мислите? Ами, за всеки различно нещо означава свободата. За мен лично свобода означава да си свободен от зависимости, да си свободен от привързаности, да имаш един наистина свободен дух. Вижте? Да живееш един малко по-извисен и духовен живот. Това те прави независим и свободен от законите на материалния свят, да го наречем, да, така. Да, всъщност това е нещо, което много често също говорим на днешния национален празник, че свободата не се дава, тя се усеща и е всъщност състояние на духа. Но вие сте художник. Ако трябва да нарисувате свободата на една сива стена, как би изглеждала тя? Или патриотизма? Само секунда обаче, помислете на този въпрос, защото с приоритет да чуем все пак какво се случва на връх Шипка, защото там хората се събират и продължават и в този час. Иво Никодимов отново е на пряката ни линия. Иво, здравей! Здравейте! И тук са хората от Национално дружество Традиция, които винаги се качват на Шипка. Добро утро! Честит празник! Всъщност, какъв е символът на вашето качване на Шипка винаги на 3 март? Качвам се от много години. Символа на нашето качване е да запазим българската традиция, да дадем почет на геройски загиналите български опълченци и руски войни за свободата на майка България. Затова за мен този празник е от изключително значение поради няколко факта. Моят прапрадядо е загинал в битката за свободата на България на това място. Прадядо ми е загинал в битката при Одрин. Аз съм произведен като офицер през 1977 година тук, първо офицерско звание. Затова това качване за мен носи изключително, има изключително емоционална стойност. И винаги се вълнувам. Радвам се също така, че времето е такова, каквото е било през онази далечна година, когато хората са жертвали живота си за свободата на България. Имат обаче и млади последователи, при това жени. Добро утро! Вие защо решавате, че трябва да идвате на Шипка и да следвате традициите на традиция? Ами, защото все пак сме българи и трябва да по някакъв начин да отдадем почест. И 3 март е много хубав повод за това. Благодаря ви много. Както виждаш, Надя, както виждаш, Христина, тук хората идват по традиция, за да отдадат почет на далите живота си за освобождението на България. Благодаря ти, Иво. Очакваме още истории от теб, разбира се, истории от връх Шипка, след малко в нашето предаване. А сега продължаваме с въпроса, който ви зададох преди да включим Иво Никодимовата връх Шипка. Ако трябва да нарисувате патриотизма или свободата на сива стена, как би изглеждало това? Като цяло, изкуството ми се опитва да гони тази цел. Да нарисуваш свободата е много трудно нещо, но само по себе си, за да рисуваш без ограничения, да прави човек въобще това, което обича, без клишета, както се изразихте вие, това за мене показва свобода. Това е свободата. Да можеш да правиш наистина това, което обичаш. И то да е красиво. Нашите зрители виждат някои от нещата, които сте направили вие и вашия екип, разбира се. Господин Радулов, като говорим сега за свободата и патриотизма, много често ще ги чуваме тези думи в днешния ден.
Как изглеждат обаче те, тези словосъчетания и това усещане в очите на младите хора? Вие се срещате всеки ден с такива. Истината е, че колкото по-далеч сме от някакви кризисни ситуации, от някакви моменти, в които ние сме имали нужда да се обединим заедно срещу нещо друго, концепцията и за свободата, и за патриотизма понякога се разводнява. Свободата се разглежда само от страната, от която ти правиш това, което искаш, но не от отговорностите и задълженията, които имаш, за да подсигуриш свободата на хората около теб. Защото в момента, в който поискаш просто да случи всичко, което на тебе ти е при сърце, не непременно това гарантира свободата на хората около теб. Относно патриотизма, някои хора го изразяват като ходят днес на шипка, други като положат венец, а трети могат да го направят просто като отдават от времето си и от усилията си, от енергията си, за да създадат смислена среда за хората около тях. Да не си свърлят фаса през прозореца, да създадат дърво, да направят акция, където да си направят на малко по-добра среда. Патриотизма е да оставиш нещо след себе си, което да допринесе за това чувство, че ние сме заедно и ние заедно правим нещо и ти оставаш наследство за хората след теб или тук и сега подобряваш живота на твоите сънародници и хората около теб. Вие описахте новият начин на разбиране на патриотизма в днешно време. Защото ако някога наистина са се борили нашите герои за свобода, за изконни ценности, то днес това го имаме. Но трябва да се борим и да отвоюваме всеки ден други неща, така ли? Абсолютно да. Как се възпитава това самочувствие? Възпитава ли се или човек си го носи? Пак ви питам като мотиватор. Човек, който се опитва да вземе най-доброто у всеки един и да го научи сам да владее живота си. Личен пример и най-вече личен опит. Без да могат младежите да се потопат в обстановка, в която да почувстват смисъл на свободата или да направят контраста между това какво е да имаш и какво да нямаш, без да си зададат въпросите какво е било преди или дори с на 10% застъпват в обувките на хората, които са извоювали това за тях, те не могат да си го представят. Без да направят нещо смислено и съдържателно сами и да видят положителния ефект от техните действия, за тях патриотизма е малко куха дума. Но в момента, в който предприемат действие и видят резултатите и се почувстват обединени от някаква кауза и си кажат, това го правя не само за мен, правя го за хората около мен, правя го за моите родители, моите приятели и за да живеем в една по-хубава страна, една по-добра среда, тогава вече започва тази дума да има смисъл. По-лесно е май за творците, защото вие може да видите резултата в вашата работа и това по някакъв начин също да ви мотивира, така ли? Мотивираме и това, когато виждам, че хората наистина одобряват това, което правим и наистина, както се изрази Калина, го прилагат някакси в живота си. В смисъл, че опитват да се сложат в обувките на тези личности, за които, нали, говорим, за тези истински патриоти, истински герои. Ние вкарваме някакси в разговора, когато говорим за графитите. Обикновено те са така, хайде не казвам обикновено, много често не изразяват някаква, кой знае каква красота. Това обаче, което вие правите, е абсолютно изкуство. Виждаме наистина красотата в стрит-арт изкуството, която вдъхновява. Така ли е? Ами мен лично ме вдъхновява и виждам, че и други хора ги вдъхновява. И смятам, че това е изключителна отговорност да Господ да ти даде такъв талант, защото чрез него ние някакси даваме посока и образуваме обществото, образуваме... даваме въобще една... посока и тя в зависимост от съзнанието на автора може да бъде или позитивна, или негативна. Виждаме, както казах вече, и немалко революционери, които сте нарисували. И като си говорим за вдъхновяването и вдъхновението, което се черпи и от подобни наистина красиви неща, които виждаме около нас, нека отново да се прехвърлим на връх Шипка за онова, онази мотивация, която накарала хората днес, въпреки мразовитата сутрин да са там и да изкачват върха. Тетяна Орданова с още разказ. Здравей, Тетяна!
Здравейте! Всъщност много ми се искаше, показахме ви вече хора, които специално са дошли днес тук на Шипка заради празника, но ми се искаше да покажем и хора, които целогодишно са тук и могат да ни кажат как изглежда и непразничната Шипка. За каузите тук сега с Татяна Косекова, която е председател на читалището в Шипка. Кажете ни сега пандемията, как промени малко организацията за този празник? Добро утро, честит празник. Традиционно организираме концерт за празника. Тази година заради пандемията малко по-различно, но отново на същото място, на стълбите на Шипченския манастир, ще открием изложба Опълченците в Казанлъжкия край. Изложбата е подготвена от Национален парк Шипка Бузуджа, много интересна и в 12:30 може да се види. Пандемията има и добри страни. Ние успяхме да си подредим библиотеката. 31 000 тома има в тази библиотека, между които редки старопечатни книги, които всъщност са в създаването на читалището. Едно дарение на Захари Княжески преди 160 години. Ние тази година честваме 160 годишен юбилей. Събира хората около книгите преди толкова много години и така възниква идеята да се създаде читалище. Реално основателите на читалището са били членове на Революционния комитет. Знаем, че Левски е идвал поне два пъти в Шипка да подкрепи революционното движение. И тази година пак съвместно с БНТ правим филм за историята на читалището. Ще издадем книга отново за история на читалището, изложба, изложби, поредица от изложби. Това си готвили сте се така, че да не разочаровате никой, който ще дойде днес в Шипка, ден на отворените врати, им казвам. Също така, да, в музея, който е една възрожденска къща, паметник на културата от местно значение, могат да се видят експонати на шипченския бит и занаяти, ножарството, свиркарство, други занаяти. Много интересен музей. Днес е безплатно посещението, разбира се, и разказваме историята на Шипка. И можете да заявите и посещение в нашата художествена галерия, която също е изключително интересна и по всяко време пак чакаме гости в Шипка. Сигурна съм, че си има хора, които ще се възползват, но сега, освен че вие сте в Шипка вече повече от 10 години, това освен ваше работно място, по някакъв начин и тук този паметник има и ваша лична история. Можете ли да ни кажете? Така, аз съм родена и отрасла в София, но Шипка по някакъв начин явно ми е в кръвта. По бащина линия, баща ми от Шипка, дядо ми от Шипка и до създаването на Шипка нашия род Косекови ножари са били тук. Дядо ми участвал, той е бил 20 годишен при монтажа на лъва, под който сме сега. И явно в кръвта ми има тая нужда за работа за общността, така че дойдох в Шипка заради чистия въздух и да експериментирам с градинарство, но в крайна сметка пак се занимавам с дейност за общността, за читалището. Кажете сега, какво могат да направят хората извън празнични дни като днешния? За какви каузи се борите тук? Ще се радваме да ги посрещнем в Шипка и в виртуалното пространство, което сме създали Шипка.info, където разказваме подробно по какво работим. Най-вече искаме да запазим автентичния български дух и култура за занаятите. Издирваме майстори занаячи от цялата страна. Правим много хубаво събитие около 6 септември, вече две поредни години. Ние на изкуствата и културата, където наистина демонстрираме автентична българска музика и съчетана с демонстрации на занаяти. И това културно наследство, което пазим, имаме нужда от подкрепата на всички българи. Не само на 3 март, всеки един ден от годината. Елате при нас, ще ви разкажем. Имаме нужда от помощ от всякакъв характер, защото сами няма да се справим, а пък каузата да запазим наистина това, което ни е в сърцата, е много ценна. Много благодаря. Криси, това можем да кажем като послание от тук. Не само днес е единствения ден, в който можем да докажем, че сме българи и да направим нещо добро за страната си. Благодаря ти, Татяна, за това. Наистина е така. Не е само днес начина, по който може да изразим колко сме горди, че сме българи. И не е само мястото Шипка, разбира се. И като говорим за това, има ли всяко време своите герои? Как мислите? Абсолютно. Проблемите на деня са различни, но винаги трябва да има хора, които да ги вземат за своя кауза, за своя мисия и да се постараят да ги разрешат.
Аз преподавам предприемачество и проблемите са ми любима тема, тъй като проблема за един е възможно за друг. И колкото по смело и уверено подхождаме към нашите проблеми, толкова по-вероятно да създадем неща, които наистина имат стойност. Ако създаваш нещо, което не разрешава проблем, то е хубаво да го има, но е като онзи аксесуар, който можеш и с него, можеш и без него. Ако разрешаваш истински проблем, то ти реално помагаш на хората и на ежедневно ниво им правиш живота по-добър. Героите и каузата на днешното време. Аз смятам, че всеки един от нас кри по един герой в себе си. И той действа на бойното поле на своя ум. И ако не победим себе си, нали, в тази битка, няма как да помолим и на никой друг. Така че първо трябва да работим върху себе си и след това ще можем да помогнем по най-добрия начин и на другите и да сме наистина в служба и на целия народ и на всички хора по света. Да, да помним и да пазим историята, но да се вглеждаме и в себе си и да даваме и ние нещо в обществото, в което се намираме. Благодаря ви за този разговор. За мен беше ценен. Надявам се и за нашите зрители един различен поглед наистина към 3 март. А сега продължаваме с още истории. Десислава Петкова ще бъде сега с Василка Панайотова, кмет на град Шипка, мястото, за което днес наистина най-много ще си говорим. Добро утро, Деси, отново. Добро утро. Ние сме пред един от символите на признателността към българските войни и руските опълченци, загинали за свободата на България. Храм-паметник Рождество Христово в Шипка, който е изграден в знак на признателност по идея на Олга Скобелева. Но тук има една неразказана история, която ние научихме съвсем случайно. Точно на това място се е помещавал най-големият в Европа дом за военно-инвалиди, които са пострадали от руско-турската освободителна война. Това научихме от кметът на град Шипка, госпожа Панайотова. Добро утро и честит празник. Каква е историята на този дом? Добро утро, честит празник. След като се основава храм Паметник Рождество Христово през 1902 година, тогава остават да живеят на наша територия монаси и свещеници от Русия, които се грижат както за църковната обител, така и за прилежащите помещения. Едното от тях е сградата за духовна семинария предназначено, другото е за приют за военноинвалиди и музей. Всичките тези сгради са под ръководството на руските монаси и свещеници. През декември 1919 година, след боевете и въстанията, които се вдигат в Русия и след най-вече Великата октомврийска революция, тогава, когато има гонение, анархия и разгром в Русия, главно белогвардейци, които бягат от Русия и са войници и офицери от войската на Вранглер, акостират на българското Черноморие и се пръскат из цяла България. Тогава част от тях идват тук, в нашата църковна обител. Чувстват го като тяхно място, свое място, място, част от родината им, защото самия храм, който е величествен и е изграден от руснаци, той всъщност е един шедьовър на руската църковна архитектура и представлява част от тази архитектура, която е 17 век и сега има такива храмове в Русия. Мисля си, че всички онези, които са настанени в църковната обител на храм Паметник Рождество Христово, са били изключително интелигентни офицери и войници, хора, които са се вмъкнали в културния живот на Шипка, както така и военно-инвалиди от руско-турската освободителна война, майки, деца и сираци, и постепенно са създали една руска колония в Шипка, която се интегрира и постепенно навлиза в живота на Шипка. Към настоящия момент Шипка е имало 2200 човека население, а самата колония наброявала 500. Сами разбирате, че те са били буквално доста голяма колония, която постепенно във времето дори е създавала и семейства, смесени бракове, българи с руснаци, рускини и обратно.
и са създавали един свой, едно свое произведение. А вие как научихте тази интересна история? Дом за сираци, комплекс за военно-инвалиди, най-големия в Европа за времето си. Вие как научихте тази история? Тя е неразказвана история. Действително е уникална и неразказана история. Научих я от едно писмо на Владимир Бондаренко, който ми написа, че желае в бъдеще да се направи една плоча, една паметна плоча да бъде изградена в памет на всички онези, които са били тук и са отсядали в нашата църковна обител. Това са военно-инвалидите, това са белогвардейците, това са част от ветераните от Руско-турската освободителна война и си мисля, че това може би ще бъде факт в близко бъдеще. А той е потомък на руски воин, който се е бил за освобождението. Точно така, той е потомък, неговия прадядо всъщност е част е в руското гробище, което и тук са останали тлените му останки. Затова винаги съм се удивявала и съм се просълзявала, когато идват руснаци на нашия прекрасен храм паметник, се прекланят, навеждат се и целуват земята. Защото част от костите на техните сънародници са погребани тук. Долу в криптата има голяма част от костницата. А вие в момента може би чувате камбаните, които бият в момента, само да кажем, че в тях са изляти гилзи от войната, които са събирани по бойното поле. И този камбанен звън ни напомня за подвигът на героите. Ето чухте камбания звън днес. Аз искам да кажа, че точно в 11 часа тук ще бъде отслужен благодарствен молебен от Старозагорския митрополит Киприан в знак на признателност към всички дали живота си за свободата на България. Благодаря ти, Деси. Деня започва на националния празник с банете. Останете с нас, следват новините по света и у нас, а след това още интересни истории за днешния национален празник. Добро утро, уважаеми зрители! На онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания, честит празник! Денят започва днес в ефира на БНТ, изцяло посветен на 3 март, националния празник на България. Всичко по-любопитно, което се случва в страната до този час, ви показваме в нашия ефир. Сега в студиото продължаваме разговора за свободата, разбирана преди 143 години, такава каквато разбираме днес. Мои гости са историкът професор Иван Илчев. Добро утро, здравейте! Добро утро, честит празник. Празник на всички! И режисьор Виктор Божинов. Добро утро, честит празник! След малко ще разговаряме именно за това, защото всеки един от вас може да даде различна гледна точка и към днешния празник, и към историята така, каквато я разбираме. Само че сега ви предлагам първо отново да отидем там към събирателният образ, връх Шипка, историческия връх, който наистина днес разказва истории. Там при Иво Никодимов има интересен събеседник Теодосий Теодосиев, така че към вас добро утро отново, Иво. Добро утро и честит празник отново, особено на тези, които сега се присъединяват към нас. Да, Христина, аз съм с учителят Тео. Може би няма да е пресилено да кажем, че той е един от съвременните будители на България. Будители и наследници на онези будители, които пък имат заслуга за свободата на България. Добро утро, учителю! Добро утро на всички, честит празник. Днеска е нашия ден на благодарността. Защото е много грозно да бъдем неблагодарни при положение, че в момента има народи като кюрдите, които са 50 милиона и няма как в цивилизования 21 век да имат собствена държава. А ние буквално сме хванали последния влак, както се казва, и трябва да бъдем благодарни за едно имперско решение, защото без него нямаше как да се случат нещата, на император Александър Николаевич, който е похарчил по-голямата част от парите, получени от продажбата на Аляска, за да освободи едни хора, които някога да бъдат неблагодарници. Разбира се, че сме благодарни на всички, които са помогнали за освобождението на България. Кръвта за това да имаме собствена държава, собствена култура, което много хора не го ценят, поне го получават по наследство, но това си е голяма ценност. Учителю, идвате тук всяка година на 3 март. Като погледнете обаче младите хора, които идват тук, така
Какво си казвате? Запазването на тази традиция да отдадем почит, какво говори? Ами хубавото, че все още има хора, които идват тук. Сега, въпреки пандемийните условия и така нататък, пак има достатъчно хора, които са дошли. И въпреки вятъра, който и аз и вие вятъра, усещаме, че да, далеч не е приятен. Ледения вятър, но това е наш дълг. Просто това е дълг, както е дълг към родителите ни, защото без тях просто нямаше как да ни има. Това е дълг към хората, които са се проливали кръвта наистина, за да може ние да имаме собствена култура и собствено духовно пространство в семейството на цялото човечество. На кои частици от историята държите да учите вашите ученици? Независимо, че вие не преподавате история, но за какво задължително им говорите и за какво беседвате с тях? Занятия, освен физиката, която разбира се работим на световно ниво, ние сме занимавали с поезия на Древния изток. Не тръгваме още от времето от преди египетските пирамиди, от 10 000 години назад, 1 милион години назад, за да се знае как се е стигнал до сегашната цивилизация. Та има цивилизационни явления, които не могат да се прескачат и които са част от духовното наследство на човечеството и целият свят трябва да бъде благодарен за светлите умове и светлите личности, които са се жертвали, за да може на нас сега да ни бъде добре. Благодаря ви много. Мисля, че този финал с учителя Тео е една много добра отправна точка, Христина, точно към разговора, който на теб ти предстои в студиото. Така, Иво, благодаря и на двама ви. Не е хубаво да бъдем неблагодарници, трябва да учим уроците на историята. Така да продължим тези мисли, с които приключи Иво Никодимов и учителя Тео. Професор Илчев, наистина учим ли уроците на историята? Научихме ли ги? О, никой не учи уроците на историята. Ако бяха научени уроците на историята, аз щях да оставам без работа. А те се променят непрекъснато. Но действително е важен. Този ден е изключително важен. И важността му се подчертава дори от това, че 3 март е отбелязван тържествено, дори по време на Първата световна война, когато България е във война с Русия. Тоест едното не е пречило на другото. А виждате, че и паметника започва да се строи 8 години след края на Първата световна война, в която България и Русия са били противници. Така че чувство за благодарност сред българите не може да се оспорва. Да, това е важно уточнение. Имаме нужда да го чуем отново. Но господин Божинов, вие разказвате историята. Има ли обаче въпроси, които историята никога няма да даде отговор? Първо, 3 март, нали, винаги, когато дойде тази дата, някак си започват едни такива разговори на тема гордост, на тема достоинство. А пък аз винаги и когато подхождах към екранизацията на романа на Милен Русков, някак си по-скоро за мен беше важно някакси по-скоро философските измерения на свободата като такава. А не толкова свободата като лозунг. Защото се опасявам, че ми сме патриоти на 3 март и на 6 и на 6 май, много знаещи на 24 май, нали? На 8 март уважаваме жените, а всъщност някакси за мен е по-важно ценностите, които се крият за тези празници, а не конкретната дата и просто сега да се изпъчим и да ударим лозунга да живее свободата. Какво разказва историята? Историята разказва неща, от които би трябвало да не само да се учим, а да се получим, за да можем да не допускаме, да се опитваме да не допускаме грешки. Защото знаете, че кой повтаря най-съща грешка? Обикновено глупака, нали? Така че в такива дни е добре да се замислим за стойността зад думите, а не да помагаме те да се превръщат в лозунг някакси. Но историята повтаря ли се, професор Илчев? О, историята се повтаря, разбира се. Казват, че когато трагедията се повтарила, се превръща в комедия. Но това не е съвсем точно, защото тези, които живеят при повторението на трагедията, я възприемат също като трагедия. Но аз бих искал да се върна и към това, което каза учителят Тео, както му казват всички. България действително хваща последния влак. Под османска власт остават арменците.
които по това време, бих казал, са и по-образовани от българите, и икономически по-добре, и политически по-добре поставени. Под османска власт остават 1,5 милиона, ако не и повече, гърци по западните брегове на Мала Азия, които са живели там от хиляди години и които само 40 години след нашето освобождение ще бъдат изгонени и никога няма да видят родните си места. Така че от тази гледна точка ние действително имаме огромен успех. Как постигаме този успех? Едно от нещата, които много често чуваме на днешния ден е, че свободата ни е дадена даром. Опровъргахме ли го това? Да, това е една глупост, която се повтаря от незнаещите. Няма нито един балкански народ, който сам да извоюва свободата си. Сърбите получават своя города свобода след руско-турската война 1828-1829 година, разбира се, и след тяхно въстание. Гърция след тяхно въстание, но пак след същата руско-турска война. Румънците я получават дори без въстание след Кримската война, а пък получават правото да се обединят, а след 1878 година стават независими. Пак след руско-турската война. Руско-турската война 1878 година дава независимостта и на Сърбия, и на Черна гора. Така че няма балкански народ, който сам да се освободил. Просто силите са несравними. Османската армия по време на руско-турската война има на книга 700 000 войници, от които 200 000 на фронта. Има 800 оръдия, и срещу тях митологизираното от Иван Вазов черешово топче, което всъщност не е българско изобретение, китайците са го използвали още в средните векове. Тоест, какъв шанс имат българите? И има една барон Хиршова железница, с която турските низами от Цариградския гарнизон могат спокойно седнали, удобно седнали във вагоните, да се добрат за няколко часа до възстаналите райони в България. За разлика от въстанията в Гърция и Сърбия, когато няма подобни улеснения, и турската армия може да се сражава, да опитва да подрешава въстанието само през 1-2 месеца през лятото. Защото след това трябва да се прибере обратно при гарнизоните си. Така че за българите, освен това не бива да забравяме, ние митологизираме, и това е и във филма Възвишение, разбира се, усилията на Левски. Това са невероятни усилия, но не бива да забравяме, че той прави комитети, друг е въпросът колко са дейни тези комитети, на не повече, в най-добрия случай, от 15% от българската етническа територия. Все неща, които ни дават повод и за размисъл и наистина да разберем и онова време, и идеологията на онова време. Може ли само споменахме, едно, но изключително важно е участието на българските доброволци при отбраната на Шипченския проход. Българските ополченци. Това е всъщност и най-големия принос на българите в руско-турската война. Благодарение на техните усилия, най-вече на техните усилия, разбира се и на русите, проходът не може да бъде превзет от османските сили. И десетките хиляди, които са били убити пътьом към Шипка от турската армия. Стара Загора застава на пътя наистина на тази армия. Това знаем от историята. Ще го хвана този народ и ще му помогна да се възвиси. Цитат от Възвишение. Така как се хваща един народ и как му се помага да се възвиси? Ами той, ако един народ няма нужда да се възвиси, може би никой не може да може да му помогне. Говорейки си за българското участие на опълченците, това за пореден път историята показва, че винаги има една малка група луди хора, които оценяват възможността и се хвърлят, както се казва, с главата напред в името на някакъв идеал. Лудите те да са живи. Той затова става въпрос в Възвишение. Разбира се, в Възвишение става въпрос и отвъд това. Какво става, когато в стремежа си към идеал и постигане на този идеал срещнеш невъзможността, срещнеш апатията. Това води ли до тежко разочарование? Това са някакси стойностите, които би трябвало днес да мислиме за тях. Какво е измерението на свободата днес и как ние можем да използваме така наречената свобода в името на това да направиме света около нас по-добър, по-полезен, по-организиран, по-ефективен. Мисля, че примерите на обратното в съвремието ни са доста повече. Просто липсата на възможност да оцениме
това, което можем да направим, някак си за мен е по-големия проблем. Защото в крайна сметка свободата е възможност за независим избор какво да се случи с теб и какъв път да поемеш. Дали да поемеш градивен път, дали да поемеш път, в който да виждаш идеите на другите и да се опиташ да им помагаш да ги реализират, ако те наистина са стойностни. Това са все неща, които ми се струва, че някакси ние заобикаляме в съвремието. Ми се иска да не е така. Професор Илчев. С оглед на днешните взаимоотношения на Балканите, бих искал да посоча само, че в българското опълчение, сред тези луди глави, има една изключително многобройна и голяма група на българи от Македония, които се сражават в рамките на българското опълчение. Същото се случва след това през Балканската война в Македоно-Одринското опълчение, където единствено в българската армия има военно съединение, съставено от емигранти, бежанци от Македония. Такива няма нито в сръбската, нито в гръцката армия. Така че от тази гледна точка опълчението е дело, действително на лудите глави, на лудите глави от целия български народ. Важно е непрекъснато да говорим за това. Наистина, малко словосъчетанието знайни и незнайни войни, но опълченците са от онези и многобройни незнайни герои, които наистина така и са ни дали правото в момента наистина да казваме, че ни е даром тази свобода. Но за предателството, професор Илчев, с вас сме го говорили това неведнъж, имали сме повод. Този комплекс, че винаги в дружината имало и предател, че делото не е стигало до край. Кога ще бъде избегнат? Вижте, пак бих казал, това е историческа неграмотност. Предателство има във всяко революционно движение без изключение. Предателство има в Филикиетерия, когато вдига своето въстание. Предателство има в сръбското въстание. Не случайно водачът на първото сръбско въстание е убит по внушение на турците от водача на второто сръбско въстание. Така че това предателство има в американската революция и борбата за независимост на щатите, където генерал Бенедикт Арнолд е предател, един от командващите, високопоставените командващи на американската армия. Така че в никакъв случай не може да говорим, че това е някакъв патент. Това се случва в условията на изключително силно напрежение, изключително силни страхове, че ще бъдете разкрити и че последствията, както всички много добре знаят, последствията съвсем няма да са леки. Османската държава не се слави с либерализъм. Така че съвсем естествено това, което се случва. Господин Божинов, вашите герои, Гичо и Асенчо в възвишение, преминават през лични трудности и така изграждат характера, който виждат и нашите зрители. Но ако сега трябва да ги видим, как биха изглеждали те, според вас? Те може би ще са абсолютно същите. Защото Гичо е знак за търсещия човек, за човека, който търси знанието и през знанието и образованието да достигне до някаква по-висша цел, докато Асенчо е представител на така, на малодушието, на простодушието, което в днешните дни също можем да го видим доста често. Сблъсъка на тези две, възможности за избор, какъв да бъдеш, всъщност е, може би това дава верна посока. Това, което в съвремието за мен е, някак си се превръща в много по-голям проблем отвъд това да съществуват две възможности за избор, е някак си нашето общество, което изпада в дълбоко някак си разделение, полюсно по всички въпроси, свързани с... По абсолютно всичко ние сме категорично за или категорично против. А ние всъщност имаме свободата да бъдем по-мислещи и да разберем, че света не е само черно и бяло, за и против. Истината е в нюанса и в осмисленето на нюансите на всяка една от позициите. И по отношение на историята ми се струва също така, че ние трябва да се научим да гледаме на историята като на сложно и многообразно нещо. Нали, има предатели, има и герои.
Така че, за да можем пълноценно да разбираме какво се случва. Продължавам разговора. Само да направя едно уточнение за нашите зрители, понеже виждат картина на живо. Току-що председателя на Народното събрание Цвета Караянчева пристигна на Шипка. Само след малко, специално за БНТ, тя ще каже също няколко думи, професор Илчев. Само едно изречение. След падането на Милошевич, един от популярните графити по стените на Белград беше «Свободен съм, кажете ми какво да правя». Да, ние в общи линии, за съжаление, се озоваваме в това положение. Много хора са свободни и не знаят какво да правят със свободата си. А свободата би трябвало да бъде преди всичко вътрешна. Вътрешна свобода, която ти позволява да се чувстваш удобно, да оспорваш авторитетите, да не се съгласяваш с тях. Само за секунда прекъсваме този разговор. Отиваме при навръх Шипка, при Цвета Караянчева. Боже Господи, какви нищожества просто стоят начало на българската държава. За да може да се връщаме назад, да помним миналото си и да градим бъдещето. Ще чуем отново председателя на Народното събрание Цвета Караянчева, вече тогава специално пред БНТ. Нека да продължим тази нишка на разсъждение в разговора, която подхванахме. Господин Божинов, вие казахте за лозунгите тогава, които все пак са вдъхновявали, и че днес те малко вече трябва да намерим новите си, така да кажа, новите си каузи. Коя е новата ни кауза? Коя ни обединява сега? Коя ни обединява? Това е много сложен въпрос, според мен. Според мен много малко неща ни обединяват. По-скоро има ужасно много неща, които ни разединяват. Би трябвало да този процес да го обърнем. Процеса на разслоение, на разединяване трябва по някакъв начин да бъде обърнат и фокусиран към това да се търсят начини, да се тази държава да се движи напред, и то да се движи напред благодарение на собствените усилия, които ние полагаме осмислено, а не да бъдем някакси да се движиме на база обстоятелствата, които ни предлага света около нас. Защото това е просто такава готованска и лесна възможност. Това аз бих си пожелал по някакъв начин. Но осмисленето на свободата, да разберем, че свободата е възможност да създаваме и да организираме нещата по-добре за нас. Но може ли лозунга да звучи различно? България над всичко. Вижте, много популярен. Не, България над всичко. Тя не може да бъде над всичко. В никакъв случай, разбира се. Но и все пак има надежда за оптимизъм. Значи България става автономно княжество през 1878 година, освободена от Русия. И не се поколебава 8 години по-късно да се противопостави на Русия, когато Русия показва, че не я е грижа за интересите на България, а се грижи единствено за своите интереси, което между другото е естествено. Всяка велика сила се грижи за своите интереси. Но българските държавници тогава с минимален опит намират сили да се противопоставят на една от великите сили. И се противопоставят в продължение на близо, малко по-малко от 10 години. И се умяват да наложат в Европа мисълта, че България може да действа с оглед на своите интереси. Но защото сме имали кауза, имали сме национален идеал. Имало е нещо, което не да мотивира. Не е национални идеал, не е било тогава, ние така си го представяме, национални идеал бил националното обединение. Да, това е една част от националния идеал. Но е имало така енергичността на един млад народ, който търси себе си. И се надявам, че ние ще стигнем до тази енергичност на един млад народ, който има сили, собствени сили, да поеме съдбата си в свои ръце. Разбира се, никой не може да бъде, както каза един английски поет от 17 век, никой не може да бъде самотен остров. Ние се влияем, както каза господин Божинов, от международната обстановка, но трябва в тази обстановка не да се нагласяваме, а да търсим коя е нашата собствена позиция, която може да защитаваме. Да, аз за това и попитах. Всъщност, има ли нещо, с което днес ние да се гордеем? Нещо, което казваме винаги, трябва да следваме примера, да бъдем горди наследници на онези герои. Такива ли сме? Аз, по принцип, гордостта е качество, което някакси не ми е интересно на мене. Смятам го за лошо, не в християнския смисъл, а просто да бъдеш горделив, според мен е проблем. Да си призная, аз в момента наистина се затруднявам да кажа нещо, с което можем да се гордеем и да нещо, което ни обединява.
Ние в спорта някак си вече не сме такива, в изкуството някак си се разпиляхме, за политика да не говориме. Не мога да отговоря на този въпрос. Може би основното ни качество е, че сме издържливи. Ние сме издържливи и издържаме на това място вече повече от 1300 години, близо 1400 години. Време, за което изчезнаха много държави, претопиха се много народи, но българите стоят, може би, не с такива значими успехи, които да ни поставят на световната сцена, но издържливостта очевидно и имаме, упоритостта да стоиме на земята си. Празникът 3 март, знаете ли, аз идвайки на тук си мислех, че трудно е да запазваш такъв празник и да изпитваш признателност за нещо, което е станало преди близо 150 години. Замислих се, американците, например, имат подобна битка. Това е битката при Саратога по време на войната за независимост. В никакъв случай тя не е национален празник и не е повод да се връщат по този начин към нея. Другите народи също го имат. Тогава подобни. Ние защо се връщаме? Нужно ли ни? Ами чудя се. Знаете ли, благодарността се изтрива с времето. Човек не може да бъде непрекъснато благодарен. Освен това, трябва да има някаква разумна мярка в благодарността. Защото ако ти си благодарен, изключително благодарен, тогава някак си и отричаш усилията на тези от твоите предци, които са участвали в това освобождение. Ние говорим, благодарим на Русия, на украинците, шведите, поляците, финландците, украинците и така нататък. Но в крайна сметка, никой от тях нямаше да се озове на Балканите, ако българите не бяха подели борбата си. Но в този смисъл и когато само на национални празници, като днешния, си говорим за род, родина, свобода, независимост, гордост, за която стана дума, изпразваме ли ги от съдържание? Българщината може като обединяващо. Да, защото, ли? Пак казвам, защото ги превръщаме само в дума, защото не си даваме дълбочината на смисъла зад тези понятия някак не избягва. Нас не е по-лесно да ги сложим като лозунг и на 4 март живота да продължи по същия начин. Тоест, това е проблема. Проблема в осмисленето на това, което е, което са тези дати и тези празници. Без не да ги превръщаме, се не би трябвало да ги превръщаме единствено в значка, която си я закачаме на съответната дата и нещата след това стават съвсем различни. Нещо, което между другото в момента става в Русия, където се води страшна полемика за 9 май 45-та година. Но всъщност много малко хора и там вниманието е насочено към жертвите във войната и така нататък. Но много малко хора се замислят, има такива, които се замислят, всъщност какво променя тази война в Съветския съюз, в Русия. Какво се променя? Режимът променя ли се? Характерът на режима променя ли се? По-добре ли живеят хората и така нататък. Всичко това обаче, което говорим и в момента с вас, въпрос на някак на възпитание или когато учим децата си, им разказваме историята, показваме им, гледаме филма до вечер Възвишение, отново ще бъде на екрана на БНТ и нашите зрители ще могат да го видят. Това чувство възпитава ли се, за да не е само показност? Днес мнозина, надявам се, че ще си сложат на балконите трибагреника, но утре да не го махнат. Как се учи това? Трибагреник трябва да е в сърцето, не на балконите. Верно ли е да си родолюбец, така да задам въпрос? Аз си спомням, когато преди години излезе нашия филм, много интересно за мен беше срещата с младия зрител. Говоря с ученици и в интерес на истината тогава някакси аз видях много смисъл, всъщност видях някакъв истински смисъл и полза от това, което всъщност сме направили, защото реакцията на младата аудитория беше така спонтанна, беше някакси честна. И даже си спомням, че имаше една майка, която дойде при мене и каза, ами ние 4 пъти вече го гледаме в филма. Гошко ли беше, не мога да се сета, той иска да бъде като Гичо. Викам и браво, че иска да е като Гичо, а не като Асенчо, нали? Макар че Асенчо е по-разбирам и по-често срещан. Така че това някак си е важно, според мен. Важно е и в
романа и в филма сме се опитали да представим една гледна точка към онези времена, малко по-различно от шаблона, от лозунга, от геройството. Това е важно, за да бъде и разбрана тази история. За да бъде верно и да се преживее, според мен, по някакъв начин. Преди малко говорихме за българските опълченци. Предлагам на вас и на нашите зрители сега да се срещнем с един потомък на български опълченец. Татяна Йорданова ще ни се запознае с него. Здравей отново, Татяна. Здравейте! Както знаете, тук е съкровищницата на потомци за опълченци. Ето един от тях до мен, Христо Гъдев. Да. Показвали сме го и друг път в ефира на БНТ и сте ни разказвали много интересни неща. Да, честит празник! Благодаря и на вас също. Нека да припомним, на зрителите обаче за вашия род, за вашата причина за гордост. Добре. Ами за мен е голяма чест като потомец на опълченеца Станю Гъдев и като син на Христо Гъдев, опълченеца, ето го, вижте го. А така, това е опълченеца Станю Гъдев, а това е Христо Гъдев, който е един от строителите на паметника. И всъщност е ваш баща. Мой баща и той е монтирал лъва на паметника. Добре, сега ще го покажем ето и това го в ефира на БНТ. Достатъчно здрав този лъв се оказва? Моля? Достатъчно здрав се оказа монтирания лъв. Лъва е здрав и сега, когато му правяха оглеждане, да видят изследване дали е добре, установява, че още 100 години може лъва без да се ремонтира да бъде във форма за използване тук. Да. Значи, вие продължавате с желание да идвате тук на всеки 3 март. Идваме и ето тук баща ми е. Той наводише често тук, често на паметника, защото той го чувства като свой близко и обясняваше къде са били турците, къде са били опълченците. Знаеше цялата история. Да. Можете ли обаче вие да ни кажете през призмата на историята, през всичко, което сте чували, какво ние не успяхме да разберем за 143 години като народ? Ами ние не можахме да осъзнаем нашето много добре тази свобода, която сме я постигнали. Е получена, С цената на много жертви, български опълченци, руски войни. И е необходимо да бъдем по-умни, по-добри и да спазваме посланията на Левски, на Ботев, на Стефан Каража, на Раковски. А на Раковски сега честваме 200 години. Особено на Раковски, той има хубави послания и те трябва да се спазват. Къде много грешим обаче в ежедневието? Къде грешим в ежедневието си? Какво трябва да променим? В ежедневието аз смятам, че грешим, че има само злепоставяния и оплаквания. Българският народ е работен, енергичен, добър и не трябва да изпадаме в положение на неприятности, на разправи и на къвги, които не раждат нищо добро. Нищо добро. Това смятам аз. Да, много ви благодаря. Ето един прекрасен призив тук пред паметника на Шипка. Да сме над всичко. Така над казвам. Всичко трябва да бъдем. Над нещата. Над всичко. Благодаря. А този паметник е построен в памет на загиналите опълченци и ще бъде вечен символ на дружбата между българския и руския народ. Това не трябва да го забравяме. И винаги благодаря. Трябва да бъдем благодарни на тези, които са ни помагали. Благодаря много. Да. С това се разделяме. Тук всъщност тук празника продължава, така че ще се включим отново. Да, точно така. Тетяна, благодаря ти. Нещо, което чухме сега и от потомъка на опълченца, с който ни запозна и Тетяна Йорданова. Нашата свобода от нас зависи. Поредният лозунг, цитирам го, но той наистина е нещо, което е вдъхновявало героите, за които и ви разказвате, господин Пожинов, за които ние сме чели в учебниците по история. Но вярваме ли наистина в това днес или просто толкова сме приели свободата си като нещо съвсем нормално и няма вече за какво да се борим? Аз мисля, че и с това започнах в началото на разговора, че свободата е вътрешно чувство. И всеки трябва да опитва да бъде свободен. А когато всеки е свободен сам за себе си, тогава и обществото е свободно. Когато човек коленопреклонно се навежда пред имащите власт в този момент, тогава обществото се прекланя пред тях. Господин Божинов, последно изречение от вас. Аз харесвам версията, която Милен Русков е обърнал тази мисъл. Тя е наша свобода от нас зависва.
което според мен обогатява и добавя още смисъл към израза, че в крайна сметка заради нас не сме свободни, а не защото някой не ни е дал и някой не ни е донесъл свободата на тепсия. Смисъл е ние да осъзнаеме какво е това свобода и да използваме като възможност. Много благодаря за този разговор. Благодаря ви, че бяхте мои гости в днешния ден. Хубав празник ви пожелавам и от тук нататък. Мерките за сигурност в столицата и ограниченията заради COVID не пречат и в София празника да бъде, разбира се, почетен по традиция пред паметника на незнание войн. Ще бъде издигнато българското знаме по звуците на националния химн, но още за тържествата в столицата ще научим от Николай Минков. Добро утро, Ники, и честит празник! Добро утро и честит празник! Днес е 3 март, преди 143 години България се завръща на политическата и историческа карта на Европа и на света. Може би точно тук, пред паметника на незнайният войн в столицата, е мястото, пресечната точка на история и памет. Тук ние си спомняме за жертвите на нашите освоители, руски, украински, фински, белоруски, румънски и сръбски войни. Нека да ви представя един човек, господин Каравелев, от Сдружение Хайдутин Пловдив. Той беше първият, който положи днес цветя пред паметника на незнайния войн. Как се чувствате на 3 март? Каква е тази дата за вас? Тази дата е много голям празник за нас. Чувствам се превъзходно. Традиция, която трябва да се спазва и да се пази, да се почитат всички знайни и незнайни войни, които са загинали за свободата на България, да се пази, да се съхранява и да се разпространяват тези герои. Техното име да се пази. Достойни ли сме за заветът „Българио, за тебе те умряха" 143 години след като получихме нашата свобода? Мисля, че първоначално беше позабравени някои герои, но с наша помощ и ние се стремим да помним, да пазим, да съхраняваме тези традиции, да ги разпространяваме, да разказваме на децата и правим открити уроци в училищата, да разказваме за тях, за начина по който са обличали, за начина по който са живяли. Смятам, че ще все повече хора да почват да си връщат спомените и да помнят това, което се е случило, да си припомнят. Добре, благодаря ви, честит празник. Нека да припомним, че тържествата в столицата в условията на коронавирус започват в 11 часа с издигане на националния трибар. Това ще бъдете нашите зрители в ефира на БНТ и малко по-късно, разбира се, с най-интересното и любопитно в днешния празник с различни сюжети. Програмата ни днес е до 12 часа, така че останете с БНТ. В деня на освобождението се насочваме и към Благоевград. Градът е освободен един месец преди подписването на Сан-Стефанския мирен договор от 1878 година. По силата на решенията на Берлинския конгрес обаче, тогавашния град Горна Джумая, както и много други български територии, отново са върнати в пределите на Османската империя няколко месеца по-късно. Как днес посрещат празника наследниците на горноджумайци, сега ще разберем от Станислава Христова. Добро утро! Честит празник, Станислава! Добро утро и честит празник на всички българи, където да се намират по света. Ние сме пред музея в Благоевград. 138 дни. Толкова трае свободата на горноджумайци след руско-турската освободителна война от 1877-1878 година. След това градът, както и много други територии, населени с българи, се връщат обратно в пределите на Османската империя, за да се освободят цели 34 години по-късно. За дните на свободата тук, в Горна Джумая, както и за борбите на българите за освобождение, които продължават и след руско-турската освободителна война от 78 година. Сега ще поговорим с директора на музея в Благоевград, Кирил Алексиев. С нас са и част от представителите на Дружество Традиция. Тук всички са облечени в униформи, затова не мога да не започна и с първия въпрос към господин Алексиев. Първо, честит празник! Ще се върнем към Станислава и нейните събеседници след малко, защото Цвета Караянчева вече е при Иво Никодимов и ще чуем няколко думи от председателя на Народното събрание за днешния празник.
Да, колеги, тук остава тук, точно пред паметника на свободата, на историческия връх Шипка, пристигна и председателя на Народното събрание, госпожа Караянчева. Чакахме около 20-ти минути, защото от барелефите на паметника до тук тя се срещна и говори и с много хора, дошли да отдадат почит на загиналите за свободата на България. Добър ден, госпожо Караянчева. Добър ден, честит празник на вас и на вашите зрители и на целия български народ. 143 години след подписването на Сан-Стефански мирен договор. Всъщност, кои от заветите на далите живота си за свободата на България трябва да пазим и да предаваме на поколенията според вас? Аз мисля, че на този етап най-важният съвет е да намерим обща цел, която да ни обедини и да работим за благото на българските граждани. Празника е белязан и от политическите противоречия, от кампанията, която предстои. Но кое е онова, което трябва да ни обедини според вас? Кои са посланията, които и вие, политиците, сте длъжни да давате на хората, за да се преодолее това разделение? Нека днес да забравим за кампанията. Кампанията започва от понеделник. Днес нека да отдадем почет на всички онези достойни български опълченци, руски войни и войни от различни европейски националности, които са оставили костите си тук. Нека днес всеки да дойде и да преклони глава, да подиша въздуха на Шипка, да почувства свободата с кожата си и да чуе тук, ако се заслушате, ще чуете виковете ура, тътена на урадията. И всички ще почувствате тази сила, която са излъчвали всички тези, които са тичали надолу по този хълм. Затова ние трябва да мислим за напред, трябва да загърбим егоизма си. И трябва наистина да спазим това, което е написано на сградата на Народното събрание. Съединението прави силата. Виждате колко хора дойдоха въпреки и пандемията, въпреки недоброто време, от сутринта, от рано идват хора. Това за вас знак за какво е? Какво ви говори? Всяка година е така. Шипка е притегля. Това е едно желание за приоткриване на националната ни идентичност. Това е желание да се почувстваме истински българи на този ден. И аз поздравявам всички онези хора, които ще се качат днес тук. А другите, които няма да могат, защото сигурно искат, нека да го направят в един ден, някой ден от годината. Защото тук винаги е хубаво човек да дойде, да се поклони, да помълчи и да помисли за бъдещето. От Сан Стефано тръгва историята на Третата българска държава. История минала през учредителното събрание и стигнала до днешния парламент, който вие оглавявате. Вашата равносметка каква е за тези 143 години? Парламентаризмът в България какво показа, какво доказа на хората? Последните 4 години бяха много трудни, защото управлявахме в отсъствие на опозицията, управлявахме в времена на пандемия. Колеги наши се включваха онлайн, загубихме наш колега парламентарист. Трудни бяха времената за всички парламентаристи, но аз мисля, че парламентарният дух не е загубен, защото всеки може от парламентарната трибуна да изразява своето мнение. Могат българските граждани да изразяват своето мнение на площадите и ние това го видяхме миналата година. Едни протести, които бяха с много добри послания. За съжаление, хора, които са от нашето политическо минало, яхнаха тези протести и те всъщност бяха опорочени. Но това, което ни казваха младите хора, ние бяхме готови да го чуем. Мисля, че парламента е много важна трибуна на всички политически сили и трябва да се използва, но трябва да се използва ефективно. Знаете, че понякога в парламента се използват и парламентарни хватки. БСП и ДПС последните месеци от 2 септември не участваха в регистрацията и искаха да провалят събранието. За тяхно съжаление и за наша радост, ние успяхме да си свършим работата, защото в тази пандемия едно стабилно правителство и стабилен парламент гарантираха живота и здравето на хората.
А какво от този парламент не искате да се пренася в следващия, който ще изберем след малко повече от месец? Ами сигурно много неща, но днес не е момента да си говорим за парламент. Ще дойда специално в студиото да си говорим на тази тема. Още веднъж искам да пожелая много здраве, много-много здраве на българските граждани и нека да имат високо самочувствие, защото България е древна държава с дълбоки корени и с, надявам се, прекрасно бъдеще. Добре, благодаря ви много. Това беше председателя на парламента госпожа Цвета Караянчева, която идва за да поднесе венец пред паметника на свободата тук на връх Шипка. Благодаря ти, Иво, и отново към Станислава Христова и за това как в Благоевград днес ще празнуват националния празник. Станислава, здравей отново! Здравейте отново. Отново се насочваме към директора на музея Кирил Алексиев. Разкажете ни сега малко повече за това как днес музея ще се отбележи празника. Виждаме тук вас и останалите членове на Дружество Традиция с униформи. Ами, членовете на Регионален клуб Традиция Благоевград са облечени в униформи от времето на Руско-турската освободителна война. Аз съм с казашка униформа, нашия председател е облечен с офицерска такава и другите членове са с униформи на българското опълчение, което участвало в сраженията за освободата на България. Нашия музей ще направи съвместно с Регионален клуб Традиция, ще направи един интересен урок по родолюбие, който ще направим в 1 часа тук пред музея, на същата тази площадка, в която се намираме. След това ще открием изложба на фотографа Асен Великов в 2 часа, която е посветена на красотата на българската жена. Като през целия ден входа в Регионален исторически музей Благоевград ще бъде традиционно безплатен. Какви са спомените, които се пазят в музея, историческите извори тук за дните на свобода, които са само 138 след руско-турската освободителна война? В нашия музей имаме доста материали, които са свързани с тези усилни дни от тогавашното време. Имаме много снимки на опълченци, които са участвали в боевете. Имаме образци на оръжие, имаме колодки от медали, от отличия на тези участници в тези събития. Много ценни са ни извлеченията от допитването, което са направили българските общини в Македония, когато са разбрали, че подготовката на Берлинския договор, протестната нота до представителите на великите сили. Какво се случва с населението тук, след като по решение на Берлинския конгрес територията е върната в Османската империя? Специално в нашето население, веднага след връщането на Македония в пределите на Османската империя, голяма част от така по-просветените хора се налага да напуснат нашия край и се преселват в свободна България. Благодаря ви. Това е от тук. Ние оставаме да проследим как ще протече празничния ден в Благоевград. Тук той продължава с тържествени поднасяния на венци и цветня пред паметниците на героите, дали живота си за свободата на България. Има и тържествен концерт в 12 часа на площад Македония в центъра на Благоевград. Благодаря ти, Станислава. На националния празник ще поговорим и за българския език и как той се променя с пулса на времето. Тук е доцент Владислав Миланов, преподавател в Софийския университет Климент Охридски. Добро утро. Честит празник на вас и на вашите зрители. Доцент Миланов, как говорим за свободата днес? За свободата говорим като за най-голямото човешко право, което сме си извоювали. Или, както казва един от популярните герои на западноевропейската литература, свободата е най-ценното човешко благо. Но има ли от какво да браним езика си днес? Вече е 24 май, категорично е празник на българската азбука. От кого пазим езика? Не го пазим от никого. Езикът ни е с много сложна история. Езикът ни е претърпял многовековни исторически процеси. И от един сложен падежен език е преминал през толкова тежки исторически етапи, които дават съвременния облик. Ние дори като съвременни езикови носители не се замисляме колко много сила, колко много динамика, колко тежки развойни процеси, свързани с тежки социално-икономически условия, с периоди на робство, е претърпял този език. Затова ние винаги казваме, че езикът е над всичко.
обогатява ли се езика ни с годините? Не са ни нужни закони за езика. Езикът има своя логика. Езикът следва логиката в развитието на обществото. И всяка епоха, всеки носител има свой принос за това езикът да изглежда точно по този начин. Вие си спомняте преди година, когато една дама си позволи да преведе романа по дигото. Колко щети този роман. Думите носят посланията на епохата. Думите са спомен за епохата. И в този смисъл да подменяме думите, да подменяме речта, е все едно да подменяме историята на България. Но много често чуваме, особено от по-младите, ние не разбираме какво говорят възрожденците, как са писали техния език. Това лошо ли е, че толкова се е променил езика? По-богат ли ни е станал? Езикът ни си носи посланията на времето, използва лексиката, която отразява актуалните процеси във времето. И ние не можем с лекота да се отвръщаме от това и да казваме това ни е трудно или другото ни е трудно. Защото всъщност за думите се крият светове, за думите има послания. И нищо не е толкова лесно, за да кажем да. Когато нещо ни затруднява, вие виждате един млад човек днес лекота изучава по два и по три чужди езика. Много лесно ще направи справка, ще отвори, но ще се докосне. Как иначе ще познае думата творба? Откъде ще научи думата дъх? Откъде ще научи думата заник? Не бива по този начин бързо, за да улесняваме нещо, да се отказваме от него. 21 век е век на търсенето. В 21 век с едно влизане в телефона може да откриете информация за всичко. Да, а и българският език също е достатъчно богат, достатъчно дори и запазил своята романтика, така че нека да го ценим, да го учим, защото грамотността означава и това почет към родния език. Благодаря ви за този блиц коментар, можем да кажем. Ако позволите, само нещо, което последно изречение. В последно време наблюдаваме едно преминаване на границите, особено в публичната реч. Като че ли се загубва мисълта преди да се оформи изказа. Чуваме все по-странни неща от ефир, и от телевизионен, и от парламентарен. И това е повод да се замислим, че богатата мисъл и богатата реч вървят ръка за ръка. И че ако искаме да достигаме до хората с силата на духа си, трябва да използваме силата на български език и силата на думите. Благодаря ви. Силата на думите и публичното говорене е важна неща, за които трябва да се замислиме. За финал няма как в ефира на БНТ, и то точно днес, да не прозвучи народна музика на националния празник. Калчо Петков ще ни срещне сега с ансамбъл за народни песни и танци Силистра. Добро утро и честит празник! Честит празник, Хриси! Ние сме в Силистра с оркестър и ансамбъл на град Силистра. Тук сме с господин Левтайров. Господин Левтайров, добро утро и честит добро празник. Добро утро, честит празник. Вие сте пазителите на българската традиция. По принцип всички, които се занимават с фолклор, с етнография, история, всички са пазители, всички влагаме усилия. Можем ли да кажем, че през годините фолклорът, вярата, това ни е крепило? Разбира се, даже и през турското робство, читалищата, българщината, там се е развило българщината толкова години, това е крепило нашите традиции и обичаи да се запазят и до днешно време. Всички знаем тези думи. Яна дуй, дядо Кавала, след теб да викна, запее песни, юнашки песни, хайдушки. Българите са влизали в битка с хубавата българска песен. Тя ли ги е мотивирала? Според мен да. Затова, защото знаеме на неделни хора, поседянки. Там е ставало за връзката, за качката между моми и Ергени. Там са се пели сюжетни песни, разказвателни за хайдути, за какво ли не. Коя е добруджанската песен, която е давала сила на този край? Ами, една от най-добруджанските песни е «Мило ми е мамо», която чуваме току-що. «Мило ми е мамо, драго ми е татко, в Добруджа да ида». Този край много е бил раздиран от битки. Той е бил в България, той не е бил в България. Кое е запазило така духа ви тук? Ами, може би нашите традиции, обичаи, ритуали, нали, те са според мен най-важните неща, които крепят нашата култура, нашата народопсихология, защото ние знаем, че имаме традиционни семейни празници, обичаи, примерно, които говорят за отношенията в семейството, като вземане на прошка. По-младите да вземат прошка от по-възрастните, в което говори за една иерархия в семейството. Имаме календарни празници, като днескашния. Виждам тук хора от различна възраст, млади, по-възрастни, деца. Да, разбира се. Кое ги кара да идват тук при вас, да пеят, да танцуват, кое ги събира?
Ами, събира ги желанието. Желанието ги събира мотивацията в семейството. Баби, дядовци чуват от тях песни, те искат също да научат и така търсят развитие към ансамбъла ми и ансамбъл Доброжанче, които са пък малки деца, които също се занимават с много голямо желание. Ето това е песента, която слушаме ви в момента. Това е песен за 3 март, за Иван Шишман. Тематична, много хубава песен, която присъства в нашия репертуар за, така да кажа, традиционно за всеки 3 март. Ние предлагаме в репертуара. Това ли е автентичният български фолклор или той през годините се променя, оттърпява някакво развитие? Разбира се, че има развитие, но и се пази автентичния фолклор. В момента има разработка, но тя е стъпала на автентична песен. Това е задача на специалистите. От автентичен мотив да направят обработка, но да пазят истинското автентизма да... Тези хубави народни носии, това е носията на Доброжанския край. Това е носията на Доброжанския край. Разбира се, има много видове доброжански носии, много специфика. Ние знаем, че в една етнографска област има много видове костюми. Аз ви благодаря, Хриси. Поздрав за всички наши зрители тук от град Силистра, ансамбъл Силистра. Благодаря ти, Калчо. Благодаря, уважаеми зрители, че днес започнахме деня си днес на националния празник. Сега следват новините по света и у нас, а след това Духът на България, специалното издание, посветено на 3 март. Уснете с БНТ до утре, точно в 5.55.